Съм гъвкава, млада, 15 годишна, а съм толкова млада за пръв път до днес. Несравнима съм с цвят на напъпила вишна, нямам плахост и кроткост и сладък финес. Нося тъмния чар на червена лавица, цяла в пишния хаос на джунгли дни. А съм всъщност и морска и в моите зеници властно вдига морето зелени стени. Нося синята кръв на жена индианка, с бясна сила в мен ври оцелова власт. Вижте, вижте сърцето на моята сянка. Много сърца, стоцветна, различна съм аз. Аз съм само една и за пръв път съм млада, като грабната в миг от дървото сълза, като пламък, издигнат от девствена клада, като лумнала бързо нагоре лоза. Ще раста, ще натрупам в себе си дните и живота в трудния негов синтез. Ала своята сила, 15 годишна, ще запазя такава, каквато е днес.